Теодор Стойчев, ръководител на бюрото на Европейския парламент в България, на пряката ни линия. Здравейте, господин Стойчев. Здравейте. Имаме връзка. Надявам се да остои връзката до финала на нашия разговор, защото ще си говорим за предстоящите европейски избори. От 6 до 9 юни ще се проведат те. Ще изпратим 17 български представители в следващия европейски парламент. И първи въпрос, с който искам да започнем разговора, е всъщност променя ли се като тенденция да очертаем, със сигурност имате наблюдения, в нагласите на българските граждани по отношение на важността на европейския вот. И ви питам не случайно, а именно заради тази геополитическа обстановка, в която се намираме през последните 2 години, визирайки войната в Украина, визирайки сега напоследък и конфликта в Близкия изток, ситуацията, напрежението в Червено море. Тоест появяват се едни ключови, значими и тревожни фактори отвън, които би следвало да ни разтревожат и нас, за да виждаме по-големия смисъл в европейското семейство и в това да имаме свои представители там. Имате ли такова усещане или не? Аз имам такова усещане. Ще видим как това ще се пренесе към избирателните урни, към избирателната активност. Нашите проучвания, които имаме към момента на Евробарометра, показват, че около 50%, 5 от всеки 10 български граждани казват, че биха гласували на следващите европейски избори. Разбира се, има много време до тях. Те ще бъдат, както вие казахте, периода 6-9 юни. За да видим наистина каква ще бъде избирателната активност. Наблюдавахме подобна тенденция в общо европейски мащаб на последните избори, европейски избори 2019, когато Брекзит и излизането на Обединеното кралство от Европейския съюз показа важността на всеки един глас, на всеки един вот, който е подаден в държавите членки. И затова много хора излязаха да гласуват и за първи път от 1979 година избирателната активност надмина 50% в общо европейски мащаб. В България това не се пренесе тогава. Надявам се сега сложната геополитическа и външно-политическа обстановка съвсем близко до нашите граници, на границата на Европейския съюз, да покаже колко е важно хората, които избираме в Европейския съюз и състава на Европейската комисия, Европейския парламент в следващия мандат. Но разбира се, има и много други важни въпроси, които не са от външно-политически характер, като например на къде ще се развие така наречената зелена сделка, т.е. преминаването на Европа към една по-зелена и по-устойчива икономика, дигитализацията. Много въпроси, които тепърво ще бъдат развивани през следващия мандат на европейските институции. И е важно да кажем своя глас в каква насока те трябва да се развиват. Как бихте отговорили на един човек, който срещате? Аз съм срещала такива, между другото. Сигурна съм, че и вие сте изпадали в такива разговори. Който ще ви каже, то какво зависи от България в Европейския парламент? Тази наведена позиция. България зависи в Европейския, да. Не знам дали е наведена, по-скоро имаме и липса на самочувствие, за което не ни помага факта, че непрекъсто повтаряме, че сме най-бедните в Европейския съюз. Аз не виждам някаква полза от това непрекъсто повтаряне на този безспорен факт, но всъщност зависи от нас да работим за това, той да се промени и да не бъдем най-бедните в Европейския съюз. Румъния го направи, може и ние, сигурен съм в това, затова е важно да има и важни представители в Европейския парламент и въобще в европейски институции, които да работят и в тази насока. Но иначе за важността на България и на нашите 17 депутати в Европейския парламент, тя е както на всяка една друга средно голяма европейска държава. Ние нито имаме твърде много депутати, както примерно Германия, разбира се, със своето население има най-много депутати, но има държави с по 6 евродепутати, които са наистина малки държави. Ние сме една средно европейска държава, която трябва да отстоява своите позиции, трябва да участва конструктивно в различните преговори, които непрекъсно се провеждат на европейско ниво. И съответно защитава своите национални интереси, когато е необходимо. Трябва да бъдем конструктивен партньор, можем да бъдем, правили сме го много пъти и трябва да продължим да бъдем още по-силен такъв. Защото в крайна сметка минаха вече с 17 години от членството на България в Европейския съюз. Важно е да осъзнаваме своето място и е важно да го отстояваме. И още нещо, връщам ви на ваши думи от преди минути, свързани с това, че не са само предпоставките отвън за важността на вота ни за евроизборите, но и проблемите вътре. Ако трябва да посочите 3 такива, вие започнахте с зелената сделка. Как бихте продължили? Какво още ключово има за България, което прави важен нашия избор при излъчването на евродепутатите от България? Аз дори не бих казал, че са проблеми. Това са всъщност големите въпроси, които стоят пред Европейския съюз, които той се опитва да промени в някаква насока.
Естествено, според това какви ще бъдат резултатите от изборите, те могат да бъдат в една насока, в друга насока промените, които ще настъпят в следващия мандат. Но естествено, зелената сделка е един от големите въпроси, които касаят много сериозно всяка една държава членка. Да, имаше и протести тук. След това отново бих казал, има протести, има и протести в обратна насока, т.е. за много по-силни действия от страна на Европейския съюз спрямо климатичните промени и въобще спрямо действията за по-зелена икономика. Така че има от двете страни действия, протести, граждански акции. Затова е много важно какво точно ще гласуваме, за кого точно ще гласуваме на европейските избори. Добре. Друго важно, естествено, нещо, което споменах, примерно едно ориентиране на което е много важно и за България, тъй като ние имаме много силни сектори в тази част на икономиката, една дигитализация, която Европа в момента от години предприема и която се развива много успешно. Един от другите въпроси, който е много важен и който в момента минава също през европейските институции, за първи път в световен мащаб се приема такива регулации, например за изкуствения интелект. Въпросите са изключително много, които са поставени пред Европейския съюз и нашите представители в Европейския парламент участват активно в вземането на решения по всеки един от тях. Затова е важно кого избираме. Ще ви очаквам в студиото ни при първа възможност да ни гостувате, за да влезем още по-надълбоко в вътрешно-политическата риторика по темата Европейски съюз, европейски избори. Има достатъчно време до самия избор, за да може да направим този разговор, да го осъществим. На финал, в едно изречение, моля ви, кажете ми, какво ще прочетем на тази платформа заедно за .eu, която се намира всъщност на сайта на представителството на Европейския парламент в София. Ами тя не е толкова зачетена, колкото по-скоро за активни граждани, които смятат, че Европейския съюз е нещо полезно за България, че място на България е точно в Европейския съюз и че в крайна сметка ние всички като български граждани имаме големи ползи от това да бъдем и европейски граждани. Тоест тя събира на едно място хора, които са с подобно мислене, които за Европейския съюз, които организират различни събития, които участват в различни доброволчески акции. Може да намерите информация, например, за всички събития, които организираме от Европейския парламент в България. Тя съществува във всички останали държави на Европейския съюз. Така че това е място за активни проевропейски хора. Благодаря ви много, господин Стойчев. Бих призовал вашите зрители, които се чувстват такива, да се запишат там. Благодаря ви и аз. Благодаря ви.